Добро утро! Аз съм Милица, както обикновено, разбира се, а вие сте в моя канал. Аз се намирам в Берковица и днес е моя последен ден, по-точно предпоследен ден в Берковица. Това е моята чорлава коса, която не е сушена, нищо не е правено. Сега ще слезем към центъра на града, да напазаруваме последни неща, подготовка за утрешното пътуване. За съжаление, времето е просто отвратително през последните 3 дни. Това разби всичките ни планове на пух и прах. Не можахме да се качиме на връх Ком, не можахме да отидем на други места, които бяхме планирали, не можахме да отидем до музея на Иван Вазов. Иван Вазов е живял в Берковица няколко години, е работил като председател на съда. И той има много красива къща тук. Също така има много красив етнографски музей пълен с старинни неща от старинния бит и култура на българите. Нещо, което определено е добре да се види, но навън е толкова студено, ние нямаме дрехи за това време и Светли не иска да излиза днес, така че ще изляза само аз с майка ми. Имаме да оправиме някои документи, както казах вече, да напазаруваме някои неща и това ще бъде, за съжаление, с времето човек не може да се бори. Най-много съжалявам за това, че не можахме да изкачиме връх Ком. Не знам, надявам се скоро да се върна отново с Светли и тогава вече да успеем да изкачиме връх Ком. Може би трябваше в началото на пътуването, още първите дни да изкачиме върха, но аз си мислех, може би по-добре събота и неделя и така изчакахме до събота и неделя, а то събота и неделя вече бяха дъждове и беше отвратително. Сега навън отново вали, аз съм вътре в стаята, имаме дантелени пердета на прозореца и въпреки това е много тъмно в стаята. И така ще се опитам, дано да не вали, ще се опитам да снимам повече от центъра на града, защото искам да запечатам тези кадри. Не знам на вас доколко ще ви бъде интересно, но аз искам да имам тези кадри запечатани, за да мога да ги гледам отново и отново, да си спомням, да топлят сърцето ми, да се връщам поне виртуално в Берковица, в моя роден град, който много обичам. Да мога да покажа на моите близки и приятели в Кипър, къде съм живяла, къде съм отраснала, къде съм отгледана. Кой град на света обичам толкова много. И така. Това е от мен за сега. Ще се видим отново по-късно. Добро утро, планина! Отваряме вратата и виждаме това. Прогнозата за времето сега казаха, че лятото идва, започва сега, но не са точно сега, а от утре. Днес ще бъде това. А за какво ми е на мен от утре? Аз искам днес да бъде хубаво времето, за да се качиме на Ком, но няма да успеем. Лятото започва от утре. Вече сме в центъра на града. Тук това е една от централните улици, която, разбира се, е павирана. А сега ще ви покажа тротуарите колко са интересни. Те не са с обикновени плочки, а са от мраморни плочки, защото в Берковица е една от големите кариери за мрамор. Ще ви покажа и сегашната, днешната гимназия, която някога е била околийски затвор. Ето. И там надолу вече започва централния площад, който ще ви покажа след малко. Ако знаете само как мирише тук на липа и колко е дебела сянката. Любимия ми чай, липовия чай. Там горе е калето, където има разкопки на римски град. Светли и Деси ходиха там, за да снимат, обаче казаха, че всичко е прекалено силно обраснало и не са успели да снимат нищо. И аз сега ви го снимам само отдалече. Това е една от градските градинки,
при гимназията с липа и целият център на града сега мирише на липа. Просто прелесно. Ето там измежду дърветата се виждат фонтаните. След малко ще отидем там и ще снимам. А от тази страна, ето тази страна, всички къщи, които са такива старинни, може би от началото на 20 век. И са много красиви, но всички са скрити в липите. Сега излизам от пощата, изпратих колет с нещата, които не искаме да носиме със себе си. Излизам от пощата и виждам, че най-после е изгряло слънце. Това тук също е част от центъра на Берковица. Ето ги пак липите. Прелесно. Сега гледаме градската градинка от друг ъгъл, от друга улица. И я показвам. Ето там са фонтаните, които преди години бяха много големи, пижни, красиви и сега нищо не е останало от тях. Отиваме към тях и да ви покажа. Преди години тия фонтани бяха огромни и имаше страшно много такива, не знам как се казват, пръскалки. Сега има само две, които е така се въртят, но пак е симпатично, пак е весело. Не може град без фонтани. Би било скучно. Но все пак е тъжно, като спомням какво беше едно време и какво е сега. Да, ето ще ви завъртя малко, за да огледаме и настрани. Там горе има посадени много красиви рози пред часовниковата кула и ще се качим и нататък. Ето го, разбира се, и калето. И сега отиваме нагоре към часовниковата кула, която е отделна атракция в Берковица. Целият площад е от ето такива мраморни късове, мраморни плочки, които едно време бяха равни и много красиви, но вече са стари и равното и красивото не се отнася до тях. За съжаление, розите са полувяхнали. Мислех, че ще бъдат по-красиви. Ако знаете как ухае покрай тях. Много красиво е. До тук пък всичко е в бели рози. Ето ги. Много беше приятно за мен да видя, че розите съвсем спокойно растат насред града и никой не ги откъсва, за да си ги не отнесе от дома. И по този начин те стоят там, растат свободно и радват всички, които минават, носят настроение и цвят. Разбира се, за всички, които обичат рози. Но това е нещо прекрасно и много се радвам, че общината в Берковица се е погрижила да има рози в центъра на града. Толкова е красиво и така вкусно ухае, че май от думи няма нужда, нали? Ето още. Ето тези също са много симпатични. Жълти, къдрави с розови краища. Тези забавени кадри с тези прекрасни рози са специално за тези от вас, които обожават рози. Аз знам, че сред вас има дами, които са страхотни фенове на розите. И ето и самата часовникова кула, построена през 1762 от неизвестни до днес строители. Построена е по време на турското робство и отгоре, където сега има, не знам какво стърчи, но тогава е било полумесец. И веднага след освобождението са махнали полумесеца оттам. Камбаната бие.
За съжаление хванахме само последните удари. Приближаваме се към чешмата Малинарката и ще ви разкажа за нея повече, когато съвсем стигнем до там. Но междувременно по пътя видях ето тази клетка, която просто няма как. Просто няма как да не запечатам на видео. Просто е великолепен Балкан. Не знам защо морето не е лесно. А ето я и самата чешма Малинарката. Ето я. За съжаление преди години бяха откъртили носа. Като гледам сега отремонтиран. И ето това е стихотворението на Иван Вазов за Малинарката. Аз пея ужасно фалшиво, но въпреки това ще ви запея, за да чуете тази страхотна песен. Сега е момента да предупредя тези, които не издържат на фалшиво пеене, да превъртят малко, за да не си откъснат ушите, като чуят как пея аз. И така започваме. Това е стихотворението на Иван Вазов за Берковица, за Малинарката, което е превърнато в песен. Не си спомням кой е композитора на музиката. Чакай момент, стой да сърна тия очи сини, твоята кожница е пълна салени малини. От зори си ги забрала, с розови си пръсти, брала си ги паси бяла, сред горите гъсти. Постой момент за почивка, вечеря е хладна, за реч толкова, за усмивка, ноща имам гладна. Иван Вазов, 1880 година. А това е един последен поглед към планината, в която въпросната малинарка е брала своите малини. Оказа се, че точно под часовниковата надслед, както и да е след часовниковата кула, има магазинче за сребро и разни гривни и колиета от естествени камъни. И аз избрах ето това. Казва се тюркозит или нещо такова. Тюркоид. Току-що ми го казаха и веднага го забравих. Да, но е просто прелесно. Да снимаме града, площада и от друга гледна точка, от горната страна. Сега мисля да седна на някоя кафе, да си проверя инстаграма, защото не съм го проверявала от 2 дни и е необходимо, и след това ще се прибира. Слънцето изгря и града сега изглежда по съвсем различен начин. Дали ще успеем да се качим на ком? Като гледам все още на върха има мъгла, има облаци. Не знам, ще изчакаме дано да се махне тая мъгла от върха и ако се махне след обяд, ще има щастливо изкачили се на ком. Това са на баба ми любимите теменушки. Баба винаги има теменушки, които стоят тук до прозореца. Ето има и такива тъмни теменушки. И тук има още други, които са леко попревехнали. Ще да кажа пресъхнали. Обаче тия са още много китни и много красиви. Ето и тези също. Много ги обичам. И аз. Престоя ни тук завърши. Връх Кон. Така и не те качихме. Надявам се другия път. Последен поглед към планината. Последно видео. И така. Едно завъртане за последно. Чао на планината.